Падне търкане, мали. Да. Ще падне, ама сега след малко терминатор. А що не изчисти един буклук, който е депутат, каза се пъде? Просто това е липса на култура и ефтин пиар. И се занимаваме с глупости вече втори ден. Това е едно произведение на изкуството, което, как да ви кажа, много грозно е направено. Преди време, като се направи рисунките на паметника на Съветската армия, имаше идея, имаше послание. Това просто нямам дума. Просто... Не, казах, не е добре нарисувано. Ако имаха някаква идея, поне да се бяха замислили да има нещо. А просто вандалски стоя неуважение на труда на хората и на историята, бих казал аз. Тази сутрин по телевизията слушах млади хора. Един от тези млади хора казва, интересно, това какво е, нищо не ми говори. А на неговите родители... На всички това говори много нещо. Вие, ако сте слушали, един говори ми, че имаше съпротивително движение. Съпротивително движение. Партизанско. Разбирате ли? И има деца, по-малки от вас, които бяха застреляни. Това са ястребинчетата, ако сте слушали. А такива има много в България. Ето това са партизани, изразяват бойци от съпротивата, които се бореха за свободата, за да могат младите хора да се учат спокойно, да се лекуват родителите им, да живеят като българи. Ами трудно се чисти, лесно се цапа, както във всичко в живота. Не мога да ви кажа каква е позицията на партията. Аз съм тук като гражданин и като човек, който не приема тези изразни средства. За каквато и да би била позиция. И аз се чудя, Асен Генов, ако някой посегне на паметта на неговите родители, той как би се почувствал? Защото аз го приемам по този начин. Не може... Това е паметник, който е в памет на млади, интелигентни хора, юристи. Някой, ако е прочел, знае какви хора са били те тогава, които също са имали своите революционни идеи, само че са ги изразявали по един малко по-различен начин. Позицията определено, все пак това оръжие, оръжия държат. Така, да, даже ако се погледна от този тип, тя даже не е много възпитателна. Аз мисля, че ние вече, нали, света така се устремил и се движи на съвсем други обороти и реално това изкуство, стрит арта, си има своето място.